направо започвам да ви говоря върху компенсационни план. Това, за което Марти говори, беше продуктът. И продуктът във всеки бизнес е супер важен. Сега като не забравяте, че говорим за трейдване, което говорим в трилиони долари на ден. Интересът към този тип инвестиции, не само в България, в глобален мащаб, е супер голям. Така че това ще бъде пазар, който ще бъде тотално различен от пазара за DS Domination. Не, че хора от DS Domination няма и не се записват и не се интересуват, но това нещо искам да знаете, че ще бъде тотално различен пазар. И хората за този пазар не задължително да са ви хората, които са ви за първия пазар. И започваме да говорим за това, което хората се интересуват, защото хората се интересуват от едно единствено нещо. Не само в България, но и навсякъде. Как да си елиминират сметките и как да започнат да дишат спокойно. Защото не могат да дишат спокойно и всеки ден трябва да тичат и да влизат в една лудница, в която не искат да влизат. Финансовата свобода е формула. И в тази формула имаш само едно неизвестно. И това едно неизвестно е какъв ти е дохода. Ако си представите, че от тази страна, от едната страна са ни разходите, които са ни всеки месец, са ни сметките, и от другата страна са ни приходите. До момента, до който приходът ни е активен, ние не можем да бъдем финансово свободни. Дори да изкарваме много пари, защото в момента, в който спреме да работиме, разходите ни, които са ежедневни, не спират. И това нещо може да се промени само ако доходът е пасивен. И затова и акцента ми в тия групи, в афилията е само за пасивен доход. Защото активен винаги може да имаме по-силен, само че само пасивния може да я направи свободни. И това нещо остава като започнете да ускорявате и да увеличавате пасивния си доход. И в началото ще бъде жълти стотинки. И никой не ги забелязва и затова никой не си строи бизнеса и не акцентира на тази страна, която може да го направи свободен. Всеки акцентира на бързите пари, това, което се вижда. Само, че бързите пари не ти елиминират сметките отдолу нагоре, от най-малката към най-голямата. И всеки ден трябва да започваш наново на чисто нова страница. Докато пасивният доход започва да ги елиминира. И ги елиминира по-бавно, отколкото активния, но ги елиминира завинаги. И почвам да ви показвам някои неща, които искам да ги разберете, за да може да се възползвате от тях. Колкото по-добре ги разберете, толкова по-добре ще можете да се възползвате. Това са ни трите пакета. $50 на месец, 150 и $400 на месец. Имаме три матрици. Не съм видял втората и третата как ще работи. Това ще ви покажа първата. И по първата ще се ориентирате какво ще започне да се случва. Скоростта на пълненето на матрицата на всеки ще бъде различно. И ще бъде различно, защото то е свързано не само с нашата активност, ще е свързано с кога се е записал човека и на базата на това какъв спиловер ще има, колко хора има преди него, какъв е трансфер от компанията, колко от тези хора са попаднали преди него, колко от тези хора ще попаднат след него. Между другото, като ви казвам за спиловер, искам да си представите, вашата матрица ще е това, което ще ви начертава в момента. 3 по 7 и това е матрицата на всеки. На всеки един обаче е различна. И на всеки един матрицата попада в матрицата на компанията. И това не ще го представете като един небостъргач, който има безброй много етажи и вашата матрица е между част от тези етажи. И ще ви покажа какво означава това нещо. Но матрицата на всеки един започва да се запълва с тези първи три позиции на първо ниво. Това са абонаменти, в които всеки един клиент, всеки един от нас като влезне в опшена, става клиент. Така както в DSD никой не става бизнес партньор, всеки става клиент. Хората, които ще станат бизнес партньори, ще си активират афилиат страната, която е $10. Ако не знаете къде ще ви покажа накрая. $10, това нещо разграничава тези $10, след като сме си избрали пакета, разграничават кой е клиент и кой е бизнес партньор. В момента, в който започнете да си пълните матриците и започнете да си вкарвате клиенти, имате 3 позиции на първо ниво. На второ ниво са ви 9 и те започват, това е като пишеща машина. Пише до края на реда и като свърши реда, отива на следващия ред. И на следващия ред имате 27 абонамента, на следващия са ви 81, на следващия са ви 243, 729, 2187. Като погледнете, това е вашата матрица. И в началото искам да си я представите, че е празна. Може да имате някои позиции, които започнат да ви се пълнат. Искам да видите голямата картинка, какво предстои да се случи. Като съберете сбора на всичките тези свободни позиции, сборът ви, общия сбор ще бъде 3279 позиции.
Това е празна матрица, която започвате да я пълните. Но не я пълните само вие. Пълни е също компанията от прехвърлянето на хората, които в момента прехвърлят по дати на регистрация в DSD и в момента се регистрират само хора, които са членове на DSD. Като отворят вратата за всички останали, те първа в цял свят, това подреждане ще продължи по същия начин. От ляво надясно, от всяка една позиция, но от матрицата на компанията, не от вашата позиция. И затова искам да си го представите като вашата матрица е вътре в матрицата на компанията. Това е картинката, която всеки един ще гледа. Искам да си представите, вътре като сте в голямата матрица, че на 8-то ниво, това са 7 нива, 3279 позиции. Вземете си нещо записане, ако искате да си запишете няколко цифри, които искам да ги знаете. На 8-ма позиция на компанията в матрицата са 6561 позиции. На 9-то ниво са 19683. И може да си ги калкулирате. На 10-то са 59049 акаунта. На всяко следващо ниво започва да се увеличава, защото по-голямо. И това нещо е логично. Това, което започва да се случва също е това ниво го започва да го запълва компанията в момента собствениците хиташе в борда все едно на директорите заедно с Джейсън и с още един човек, който не го познавам. И тук на първите позиции са да кажем Кевин, Роджер и не знам дали има някой друг. И след това сме по регистрация в DSD по дати на активация и след това на всичките останали хора, които ще започнат да влизат. Което означава следното нещо. Представете си тези три позиции. В момента, в който си напълнат всяка една позиция, тази позиция си пълни нейните първи три, в момента, в който ги напълни, всяка четвърта позиция отива на следващата свободна позиция. И това може да е извън тяхната матрица. Това отива в следващата свободна позиция. И също важи за този човек до него. И за този човек до него. И всеки един започва да пълни не само собствената си матрица, но всяка една матрица и всяка една позиция на следващия ред. Надявам се това тук на всички до този момент да е ясно какво започва да случва. Пакетите на всеки един ще са различни и те ще са свързани с колко сигнала получават. Но тук ще има много хора, които няма да участват в трейдването, така както аз не участвам в e-commerce, това не ми пречи да имам доход, така и вие тук може да не участвате в трейдването и да имате доход, който да е афилиет доход. Това, което е уникално за тази матрица е, че за първи път тук клиентите ще започнат да им се запълват позициите без дори и да знаят. Те ще дойдат за да трейдват, но ще започнат да получават като в DS Domination кешбек. Само, че кешбек, който не са очаквали. И тук реално, ако си представите, че това е матрицата, в която сте влезнали вътре на компанията, като си представите това нещо, искам да видите следващия момент. Това е вашата матрица, която е празна. Сега като започне да се пълни всяка една позиция, ако сте с най-малкия пакет от $50, компанията за всяка една ваша пълна позиция ще ви плаща по $1. Ако сте с $150 на месец пакет, за пакетите, които са ви $50 в тези запълнени позиции, продължавате да си получавате по $1. Но ако сте с втория пакет и имате позиции, които са с вторият пакет, за всички тези позиции, които някъде ще са ви в матрицата с вторият пакет и вие имате самите вие вторият пакет, започвате да получавате по $3 за тези пакети. И ако сте с последният, най-високият пакет, $400, който е, на практика по същия начин. Имате всичките позиции, които са ви с най-малкия пакет, ви се запълват и получавате по $1 за тях. Тези, които са ви с средния пакет, получавате по 3. Тези, които са ви с най-големият пакет, започвате да получавате по $7 от тях. Аз искам да ви покажа как изглежда тази матрица в действие. Това са ви първите 3 абонамента, които може да са ваши лични, вие да сте ги направили, може друг да ги е направил и да са попаднали в вашата матрица. Това е говоря с първия пакет в момента. Това е второто ви ниво, трето, четвърто, пето, шесто, седмо ниво. Ако ги сборувате тези нива, това е пълна матрица. 3279 позиции, $3279.
Разликата между клиент и бизнес партньор е, че клиентът максимума, който може да извади от пълна матрица собствена, е $900. Ама и тия $900 ще са му като Коледа е всеки ден. Защото този клиент ще е дошъл с $50 абонамент, което означава, че в рамките на 12 месеца целогодишният му абонамент ще бъде $600. При пълна матрица той вади от матрицата $900 на месец. Сега, матрицата ще има компресия, която е всяка седмица, което означава, че това са динамични компресии всяка седмица и това, което се случва този месец и го имаме като доход, другия месец може да бъде различно. И може да бъде различно от компресия, ако има хора, които излизат и от всичките хора, които влизат и позициите, които продължават да се запълват. Но в момента ви показвам пълна матрица, за да се ориентирате. И това е пълна матрица, когато имате най-малкият пакет. Какво се случва, ако имате вторият пакет или ако имате третия пакет? Това означава, че тук комбинацията при пълна матрица може да ви се увеличи от 3279 до 9000 и някакво долара беше, ако е пълна само с средния пакет. Никой няма да е пълна само с средния пакет, ще ви е комбинация от двете. Ако погледнете само третия пакет е 20 и няколко хиляди долара, така че ще е комбинация от трите. Това е само матрицата на всеки един. И на всеки един матрицата ще започне да се запълва по същият начин. Тази матрица е ключово важна, защото от нея са част от другите доходи, които започвате да получавате. Така че, като погледнете всеки един, който влиза, ще бъде клиент. От тези клиенти не всеки ще бъде бизнес партньор, въпреки че във времето вярвам, че почти всички ще бъдат бизнес партньори. Защото тук няма език и процентите са феноменални. Но искам да видите матрицата, за да разберете какво случва. Следващият момент си представете, че това са клиентите, които са дошли и са си взели този продукт, защото това е което ги интересува. Вие това, което сте направили, дали сте си визитката, дали сте си линка, дали сте информация на някой за това нещо, той започва да си трейдва, вас компанията ви вкарва в Unilevel, така както имаме в DSD Unilevel, само че тук Unilevel е 5 нива, не е 10, а е 5. И това, което започва да се случва, първо започва да ви плащат процент от абонамента на всеки един клиент, който вие сте довели персонално. На ваше първо ниво това са 10% от пакета. Дали е $50 на месец, дали е $150 на месец, дали е $400 на месец. Вие сте всеки месец на тези 10%. На второ ниво сте на 2, на трето ниво сте на 1, на четвърто ниво сте на 1, на пето ниво сте на половин процент. Тези проценти в момента могат да ви изглеждат никакви на фона на DSD и това, което се случва с DSD. Искам да ви покажа обаче продължението, това, което не се вижда. Това е първият пакет, $50, това е вторият, това е третият пакет. Това е примерът с първият пакет. Ето ги процентите, много набързо. Тези 10% на $50 пакет са $5 от абонамент. Това е на второ, това е на трето, това е на четвърто, това е на пето. Ако имате 20 абонамента персонални, това са ви $100 на месец пасивен доход. $100 на месец, ако имате представа колко пари трябва да сложите като депозит в банката, за да започнете да получавате $100 като пасивен доход на месец, всеки месец, ще ви се подкосат краката. Това нещо всеки един може да го направи в първите си месеци на стартирането. Само че това, което ви показваме само с най-малкият пакет и не ви показвам, че на второ, на трето, на четвърто и на пето ниво ще имате доход също. Той ще бъде доста по-малък като процент и това, което виждате, и затова не съм го извадил. Само искам да штриховам това, което започва да се случва. Искам да запомните и това нещо да се превърне в ваш мега фокус. 20 абонамента, 20 клиента, с този фокус да започнете и да стартирате. И след това влизаме с вторият пакет, защото хората ще започнат да получават доходи и ще започнат да си качват пакет. Искам да видите разликата. Какво означава това нещо? Същите проценти, само че цифрите започват да се променят тук. На това какво получавате. И ако фокусът ви да имате същите тези 20 клиента във второто ниво, това са вече $300 пасивен доход за вас всеки месец. Плюс
второ, трето, четвърто и пето ниво. И ако погледнете най-високият пакет, вече започваме да говорим, вече започваме да говорим в други измерения, като пасивен доход и като неща. Тук ще има хора, които ще имат много повече от 20 клиенти и от 20 абонамента. И ще започнат да имат доходи, каквито никога не са имали. А това, което ви показвам до момента, е само матрицата, дохода за клиент, дохода за филет партньор, който ще вземе пълната себестойност от всичките абонаменти и няма да има таван, няма да има шапка, до която да бъде ограничен. И това, което не е все още ясно, защото компанията не го е разграничила, вие ще получавате също 5 нива нагоре, това, което те наричат Road Commission, от разликата между това, което клиента не взима. Тоест, ако на клиента му се е напълнила матрицата, но той може да извади от тази матрица само 900, а вие може след това от разликата да получите процент от тази разлика и този процент ще се изплаща не само на вас, но ще се изплаща 5 нива нагоре. Но не съм го видял никъде разбито като проценти, затова не съм го извадил. В момента ви показвам само това, което е ясно и искам да видите цифрите. И към този доход, това е в момента на базата на колко струва всеки един абонамент, на базата на вие с какъв абонамент сте и какво може да започнете да взимате от абонамент. И сега искам да ви покажа дублиращият бонус, защото този бонус ще ви направи да не спите. Този бонус е на база на матрицата и какво се случва в матрицата на всеки един. И вие сте на 25% дублиращ бонус от всеки един ваш персонален клиент. Какво означава това нещо? Означава, че ако имате клиент, който генерира $100 от собствената си матрица, 100 позиции под него са пълни. 100 позиции под него са пълни. Това, което ще започне да се случва, 25% на $100 приход за него, за вас са $25. Ако вземем този същия пример, който взехме с 20 клиента, ако имате, $25 по 20 клиента са ви допълнително още $500 на месец на първо ниво. Само, че вие получавате и на второ 10%. На тези същите $100 това са ви допълнително $10. На 20 клиента, като имате напред, че на второ ниво, това нещо започва да се разраства. Ако си погледнете, ако стоите в момента имате афилиет програма в DSD и си погледнете колко души имате на първо ниво и си погледнете колко имате на второ. На второ са ви поне по 3, ако строите бизнеса си. И това нещо започва да се разраства и колкото повече фокус започвате да му слагате, толкова повече започва да ескалира. И хората започват да дуплицират това, което се случва от активността ви, от директната ви активност на първо ниво. Но тук съм ви запазил едни и същи примери, за да е лесно и всеки да може да го разбере. Това е второ ниво, 10%, но вие имате и трето ниво, което е 5%. И с същите 5% на $100 клиенти, които изкарват от третото ви ниво, това са $5. И това са ви още $100 на месец. Еми към тях имате и следващото ниво, още 3%. И към тях имате и пето ниво, още 2%. И ако започнете да ги сумирате, тук говорим за 500, 700, 800, $900 пасивен доход, само от дублиращи бонуси, ако клиентите ви генерират само по $100 на место от матрицата. Няма смисъл да ви изчислявам какво се случва, ако тази цифра се промени с една нула отзад. Няма нужда да ви изчислявам какво започва да се случва. Това са бонусите. От вас зависи какво правите с тази възможност. Но пак казвам, тук това нещо означава, че много хора ще започнат да развиват афилиет програмата, защото не е необходим език и този бизнес, тази матрица могат да изнесат навсякъде. Като гледам, времето ни напредна, но това е начин на всеки един да започне да има този доход, който само си е мечтал да го има и до този момент не е работил да го има.
и всеки може да започне да го изгражда директно, като си влезнете в бек офиса, като си активирате програмата в момента, в който ви е активирана Affiliate програмата, пакета сте си взели, в момента, в който сте си активирали пакета, да си активирате от тук Affiliate статуса, да си платите $10 и в момента, в който ви е активиран Affiliate статуса, вече сте не клиенти, а сте бизнес партньори на програмата. И това, което не ви казах също, тези цифри тук, които ви показах, аз съм работил строго по процентите, които компанията е дала. Само да се върна, за да ви ги покажа. Ето тук. Тези проценти, които компанията е дала. Това, което забелязах, но още не знам със сигурност, защото все още има гличове, все още има неща, които компанията изчиства и оправя и още много неща не са наред. Това, което забелязах в моят бек офис, че тези проценти са ми по-високи. Но пак казвам, аз съм ви дал примерите с това, което е в компенсационния план в PDF-а, който са качили. Но иначе, ако си влезна в бек офиса и отида на ето на това тук и кликна отгоре, ето ви реален пример. Кръстю е Legacy като мене, Legacy е $400. Ако погледнете този процент, 10% на първо ниво, това означава, че тази цифра тук трябва да е $40, а не $60. Ако погледнем Enterprise, нивото, по същия начин. Това, което само да видят, всъщност, ето да вземем другия пример с най-ниското ниво. Inheritance. Inheritance е $50, не е 7,50, а трябва да е 5. Така че това, което виждам, са цифри, които са по-различни от тези проценти, които ви показвам. Но този компенсационен план е толкова силен, че дори само тези проценти, които ви показвам, са достатъчни повече да не мигнете. И това беше от мен, остана ви, защото следващата група ни чака. Надявам се да успяхте да видите някои неща за себе си, които не сте подозирали, че имате. И имате оръжие, защото ако сте регистрирани, ако може би още не сте си активирали Affiliate програмата и си активирате, сте много напред пред всички останали, които изобщо не знаят какво се случва и къде са в момента. Пожелавам ви хубав вечер, хубав уикенд и до нови срещи! Хубав уикенд на тебе, Боби. До утре!